специално звучи от оркестър Лидовен, специално за Радио Рома, специално като звучи по-здрав, също така за видео камера Мече, специално за най-добрия в град Ловеч, квартал Гозница. Ило. Акана Кагинава Амаре Специално яше. Жене памаме, кагиля памаме, амаре пралесте, емечоске. Видеокамера най-добрия в град Ловеч, квартал Гозница. Яше му хорене. За Радио Рома Сосонто. Шуне Романе, Шуне Чаване, Атая Гини Мекена, Амане Пралеске, Замече, Оригинално, Само лично, За тебе пея, Таси песен за Рома, Радио Рома, оригинално. Най-доброто радио в България няма втори никак от. Леле Сарчене Лама Напа, Леле Сарчене Лама Напа. Yasha, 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 lele imecheski. Yasha, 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 lele barbaleste. Yasha, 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 amare praleste. Yasha, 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 lele erar. Yasha, mujareme. Искам да обявя един поздрав специално за най-добрия приятел, за диджей Марти, специално за диджей Станчо. Оригинално! Че, че! Айде, Марти! Специално за Марти, за диджей Станчо, специално! И за оператора видеокамера Мечев, специално! Отдача специално за Марти и за диджей Станчо, за диджей Марти оригинално. Саркелен, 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 помашкар, сарпаген, леле заркелела. Саркелен, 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 помашкар, сарпаген, леле заркелела. Ама на ма на ма на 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 на
Яше! Оригинална! За радио Рова за Салко! Яше, яше! Живи здрави! От мен толкова, от Господ повече!